Една сутрин в навечерието на Рождество Ханс Кристиан Андерсен излиза да се разходи. Върху плочите пред пиедестала на скулптура в парка има тънък пласт сняг. Някак на игра той написал с пръчка в снега. Вечността е онова, което утре ще разтопи днешния сняг. Времето се затоплило в следващите дни, след това отново захладняло. При следваща разходка той се оказва на същото място и вижда, че снегът се е разтопил. Останала е една единствена неразтопена част от него и върху нея стои думата вечност. За мен изпитание е началната сцена, която е откриваща и всъщност стартира с мен и много красива сцена с много стелещ се пушек по пода. И аз трябва да изглеждам уверената снежна кралица, която е, може да вледени всеки и владее изцяло ситуацията. Пък в началото, преди да тръгне спектакъла, човек е разклатен и трябва да влезе на 100%, което е много тежко, психически. Искам да подчертая, че Снежната кралица персонажи е в пълен разрез с моята личност. Тотално. Аз съм много романтична. Аз съм Герда в живота. Но физически не приличам на Герда, което е основната причина, предполагам, поради която съм избрана за образа на Снежната кралица. Изпълнителят на Кая Филип Миланов, с него също сме работили по друг проект. Абсолютно също бях убедена, че това е човека, който може да изпълни Кай, защото в никакъв случай Кай не е просто едно момче. Той също има своето развитие и Филип може и технически, пластически, артистично да го направи. Герда се изпълнява от Таня Кацарова. За първи път работа с нея, честно казано, като аз като хореограф, тя да е изпълнител в моя произведение. Бях много впечатлена от нейната отдадена работа и с Филип много добре си кореспондират като двойка и визуално, и технически. Това е един изключително вълнуващ спектакъл, една танцова приказка, която разказва много, с много емоции, много вълнения, много приключения. Това е спектакъл за една любов, искрена и чиста, между Кай и Герда. Това е спектакъл за една невероятно красива снежна кралица властна, за едно омагьосано огледало.
Роден на 2 април 1805 година в датското градче Одензе, Ханс Кристиан Андерсен е дете на чизмар и перачка. От баща си момчето вдъхва любовта към приказното и фантазното, защото ботушарят с удоволствие измайсторява за децата си най-различни играчки, разказва им фантазни истории, прави за тях малък куклен театър в дървено съндъче. По прозорците на скромния дом майката отглежда съндъчета с зеленчуци и цветя. Може би това малко парче жива природа пред очите на момчето, естествената среда, която в последствие ще вдъхнови много съществена част от образния свят в произведенията на известния писател. Малките градинки, цветята, тържествуващата природа. Сред тях без съмнение могат да бъдат открити и първообразите на важни персонажи. Детството си Андерсен споделя със своята малка сестричка, първият слушател на неговите приказни истории. Тя безусловно е близка до Герда, както реални са и игрите с нагорещени медни монетки върху замръзналите от студа стъкла на прозорците. Студът и ледения дъх на севера също не е случайно хрумване. Малко преди да издъхне, бащата на Андерсен промълвява: «Ето, идва и за мен ледената дева». В културата на северните народи това е разпространена представа за смъртта. Към този незаличим и трагичен образ в съзнанието на момчето по-късно ще се добави още едно важно житейско събитие – срещата с известната шведска оперна дива Йени Линд. Тя става неговата снежна кралица, несбъднатата любов, от която през 1844 година се ражда най-дългата приказка в творчеството на Андерсен. «Снежната кралица» е публикувана за първи път в сборника «Нови приказки» през 1845 година и се появява на бял свят на 21 декември в навечерието на Коледа. Измислих двама нови героя, честно казано, и това са стражите на кралицата. Още в началото си представях, че тя не е толкова сама, а има едни малки момчета, които не са били обичани така, както Герда обича Кай, и те не са могли да се изплъзнат от нейната ледена целувка. И всъщност си представях тя да има едни двама верни стражи. Стражите се изпълняват от Васил Дипчиков и Стефан Вучов. С единия съм работила също с Стефан Вучов, с Васил работя за първи път като хореограф. Двамата много си пасват като тела и като движения. Просто бях също сигурна за тях веднага какво ще правят и как ще си кореспондират с кралицата, тъй като и трите тела на... Извинявайте, че говоря за тела, но при нас така. И трите тела много добре си кореспондират и като височина и като визия, така че те по някакъв начин говорят за един друг план извън човешкия. Това са ми солистите, които така през цялото време не се променят. Съставена от 7 отделни истории, които описват перипетиите, през които преминават основните герои – Герда, Кай и Снежната кралица, това наистина е най-дългата история, писана от Андерсен. Всичко започва с счупването на измайстореното от дявола огледало, миниатюрни парчета, от което се пръсват по целия свят. Такова парченце попада и в окото на Кай, и то е причината да забрави своята любима Герда. Така се оказва в прегръдките и леденото царство на кралицата, а Герда ще трябва да извърви дългия път, за да си го върне. Създадена в епохата на романтизма, когато религия и наука са в конфликт, Снежната кралица е плод и на този сложен момент и противопоставяне.
Боряна ми каза за Снежната кралица, аз си представих бели надуваеми топки, тъй като първо кръга е символ на безкрайността. Разбира се, Снежната топка е изключително ярък символ за зима, за сняг и така нататък. И освен това имаме и друга топка, ще видите каква, с какъв цвят. Аз започнах да се чувствам комфортно, защото хореографията е тежка за изпълнение и в един момент от умората някак си успявам да се съхраня, да се заключа в себе си и явно това отстрани изглежда като студенина, която аз трябва да излъчвам всъщност. Иначе ми беше удоволствие от целия състав във всяка една различна сцена да извадя един от, да го наречем, то не ансамбъл, един от общността и да си има свое собствено място и свое собствено соло. Например, има хора, които играят пешеходци, след това се преобличат, стават княз и княгиня, като Виктория Петрова и Валерий Миленков, след това разбойничката си играе от Теодора Друмева, Еленче беше Андрея Дякова, но пък сега от Елизабет Якимова. Не искам просто да споменавам всички, че ще забравя някой, но исках държах всеки един изпълнител да си има своя собствена сцена, в която просто да се чувства да си има персонаж и да се чувства чудесно. Кай като цяло и в приказката, и в спектакъла е доста пасивен образ, защото той е доста възпитан, доста добър, но в момента, в който огледалото попада в окото му и той тръгва с Снежната кралица, той става доста по-пасивен и подвластен на самата Снежна кралица и стигайки в двореца на Снежната кралица, той се превръща в момче с ледено сърце, което е лишено от всякакви чувства. Страшно ми хареса в оригиналната приказка на Андерсен, че винаги има една първопричина на много по-високо, ако мога да кажа така, философско ниво. И това е именно чупенето от дявола на огледалото, от един дявол. В моята постановка се чупи от дяволицата и е малко на по-късен етап, не започва спектакъла с това. Тъй като пък децата искат, като чуят Снежната кралица, най-важното за тях е Снежната кралица. И смятам, че не е добре да ги... Първата сцена, която видя, да е чупене на огледало и така нататък. Той идва естествено малко по-късно с драматурга Мария Росен, така го решихме, понеже аз го поканих него да ми помогне и да адаптира по някакъв начин приказката за сцена. Работихме заедно и стигнахме до това решение. Точно чупенето на огледалото и тези малки късове, които се забождат в сърцето и в очите, изкривяват истината и ни карат по някакъв начин да виждаме само грозното и лошото от човек. Това е един много дълъг път на Герда, по който тя трябва да премине. През много пространства, през много сезони, с много хора да се срещне, за да открие своя Кай, който е омагьосан и да може да го спаси. Всъщност това е водещото, любовта. И именно точно тази чиста любов кара Герда да не спира и да търси Кай.
още някак си като по-малка, когато четях приказката, обърна внимание, че всъщност Снежната кралица, която най-запомнящия се образ, се появява де-факто два пъти в литературното произведение. По същия начин и Кай, той всъщност изчезва и само спомена за него е това, което движи Герда. Аз не съм съгласна с това. Има предвид, разбира се, това е идея на Андерсен, но ми се и това е негово авторско право, но това може би при мен е всъщност голямата промяна, че в нашия спектакъл този, който успява да победи Снежната кралица, именно Кай. Темата за победата на доброто над злото, на живота над смъртта, на лятото над зимата, на светлината над мрака, разбира се, движи историята и в Снежната кралица. Основната идея в текста сякаш изрича мъдрата финландка, която казва на Елена, че силата на Герда е нейното невинно сърце. Божествената любов живее в него, затова и се подчиняват хора и животни. Истинската любов е в основата на доброто, но то често е свързано и с мотива за жертвоприношението. Първата скъпа доброволна жертва за Герда са любимите й червени обувки, които тя дава на реката, за да й прошепне къде е Кай. Аз се казвам Мариана Милтинова и моята задача е да бъда червените обувки на Герда. Аз се казвам Лора Илова и моята задача в този спектакъл е да помогнем на Герда като червените обувки, тя да стигне до Кай и да го намери и да го спаси. Те всъщност изглежда така се, но те я разиграват, но в действителност те показват правилния път, понеже тя се е загубила. Да, и подсъзнателно я водим към по правилния път. Госпожа Гаврилова ни попита дали искаме да участваме в този прекрасен спектакъл и ние се съгласихме. Да, с огромно удоволствие. Аз като малка бях гледала за първи път балет. На мен много ми харесва това изкуство, изразителността и балерините на сцената, емоцията, която изразяват, и реших и аз да се пробвам и много ми харесва и няма да спирам. Мен ме запалиха две приятелки, понеже аз ми беше интересно какво е това и отидах, видях и с течение на времето много ми хареса и аз единствена от всички останах и продължих. Те са страхотни червени обувки, които оживяват на сцената, помагат през целия този път. Всъщност с всеки един герой, с който се срещам през този път, ми помага по някакъв начин, по всякакъв начин, в смисъл дали приемам дадено нещо или не, и всяко едно нещо и всяка една среща ме учи на много, за да достигна до Кай. Когато виждах сцените как вървят една след друга, аз осъзнах, че това младо момиче прави достатъчно. Че то направи всичко по възможностите си да го намери. И когато тя го намери и когато тя видя, че той е замръзнал и не я позна, всъщност на нея това я разби сърцето. На нея не я разбива никога Снежната кралица сърцето. На нея сърцето я разбива това, че той не я помни и не я обича. Образа на Кай не е за подсъдяване, за изграждане. И при двамата ние сме възрастни и като артисти е доста сложно да изградим детският характер и детската чистота в началото и както и в самата приказка, когато те се срещат, те са вече възрастни. И този преход мисля, че е едно предизвикателство като актьорска задача, през което трябва да преминем и в самият спектакъл. В
Всъщност, ако мога да се определя като нещо в действителния живот, аз мога да се съпоставя с изкушението. Тоест, някой трябва да се поддаде на Снежната кралица, някой трябва все пак да направи своята крачка към отдаването на това сърце. Аз не ги взимам на сила тези сърца. Студена е, да, но не е лоша. Тя е такава, просто е такава. Не го прави, за да нарани някого. Решено е аз и Герда да не се виждаме до финалната сцена. Тоест, моята цел не е да нараня някого. Целта на Снежната не е да развали приятелството между Кай и Герда или тяхната връзка. Тя просто има странен начин, възприема нещата по странен начин, възприятията и са такива, че тя има нужда да получава сърца и ги замразява, което не е добре за останалите, но тя не е лоша, студена е. Всеки има свое усещане за това как се изразява любовта, какво представлява любовта. И мисля, че с напътствията на хореографа Ангелина Гаврилова успяваме да ги изживеем и да влезем в една вълна, така да кажем, на любовта. Произведението в приказката на Андерсен, Снежната кралица и Кай всъщност е само в началото и в края. Това категорично според мен нямаше да работи добре за една театрална постановка, балетна и каквато и да било сценична версия на това произведение, както според мен и филмова. Хората имат нужда да се подсещат и да виждат паралелно какво се случва в света всъщност на Снежната кралица и на Кай и в нейния дворец. Тоест ни бяха необходими едни допълнителни сцени, които да покажат едновременно, като Герда пътува към Кай, какво се случва с него. И да видим неговата трансформация на живо. Не просто да разберем той да се появи заедно и Снежната кралица, да се появят в началото и след това на финала на постановката. Аз имах нужда да прочета и тяхната линия. Това обаче, както говорихме, чисто времево щеше да разтегли страшно много спектакъл и затова взех решение при разбойничката, главното действото лице, освен нея, всъщност да бъде едно еленче, което по-скоро Герда да подпомогне еленчето и двамата да избягат и така да кажа, да се разправят с разбойничката. Йоханна Мария Линд е една от най-големите оперни диви на 19 век. Родена в Швеция, Йени или Джени Линд е едва 29 годишна, когато се оттегля от сцената, но вече постигнала световна известност. За таланта й красноречиво говори факта, че на 9 години е записана да следва оперно пеене, при все, че минималната възраст за това е 16 години. В нейния изумителен талант и глас се влюбва Андерсен по време на гастролите на певицата в Дания. Когато я слушаш как пее, ставаш по-добър човек, казва той. В отговор на пламенните му чувства обаче, Йени Линд предлага единствено добро приятелство. Следите от тази голяма, но несподелена любов днес могат да бъдат открити в приказките «Ангелът», «Славият» и най-вече в Снежната кралица. Макар с разбито сърце, Андерсен признава, никога книга или личност не са оказвали по-облагородяващо влияние върху мен като поет. Участват страшно много всякакви аксесуари, елементи от към сценография, доста тежък, от към костюми също. Нещо, което намирам за много трудно е, че ролята не е импонирана моята същност по никакъв начин.
и актьорското присъствие за мен е трудно. Заложено е така, че телата ни да говорят за нашия образ. Освен за любовта, спектакълът е и за доброто и злото, и любовта и забравата. Доброто и злото съответно са Герда и Снежната кралица, докато любовта и забравата са Герда и Кай. Кай на финала, преди да го намери Герда, той съвсем е замръзнал, сърцето му е замръзнало и една сълза, която се отронва от окото на Герда, всъщност успява да разтопи парчето лед в сърцето му и любовта оживява. Ние работехме въпросната сцена, в която всъщност Герда пристига в двореца и вижда Кай за първи път от толкова много време след цялото търсене. И аз имам като движение, съм с главата надолу и обръщайки се, поглеждайки Таня, тя плачеше. Той тогава не ме познава, не ме разпознава. Аз съм изминала целия този път, за да го намеря и всъщност, когато го откривам, той не ме разпознава. И всъщност сърцето му е вледенено и тогава беше много такъв хубав момент за нас. Сърцето му е прекалено топло, за да бъде замразено. Като, разбира се, ужасно много усилия за това полага и самата Герда. До един момент тя се бори, за да остане неговото сърце така отдадено на тяхната връзка, след което идва момента, в който той и неговата любов надделяват над студенината на Снежната кралица. Истинската любов с пречистването на водата, в случая всички може да разберем кое е пречистването на водата, това са сълзите, успява да излекува едно наранено сърце, по-скоро не наранено, ами засегнато от тези късове. Снежната кралица е съсипана в този факт. Това и се случва, може би, за първи път. Всъщност Ангелина Гаврилова, хореографът, имаше идея, тъй като спектакълът приключва с заминаването на Кай, който побеждава и се събират отново с Герда вече на по-зряла възраст. И имаше идея да се появи отново като Снежната кралица, да се знае, че тя продължава да прави това, че изкушението продължава да съществува и че тя продължава да бъде там някъде, просто не е успяла да остане в сърцето на Кай. Тоест, изкушението винаги е там, въпреки че някой го е преборил, то би могло да настигне друг.